Уважаеми зрители, останете след рекламите, за да видите какво ще завещае един глава на семейство на останалите семейни членове. Веднъж баба ми каза: "Шайба, като умра, искам да ме погребат в двора на кварталната кръчма." Викам: "Защо бе, бабо?" "Ами за да ме посещаваш по-често, пияницо, долу натакавам." Когато човек е на години, наистина започва да се замисля за завещанието си. Вижте за какво говоря. Ето, скъпи, Аз се магия от тук. Татенце, носите любимото чайче. Татенце. Благодаря. Татенце, Сега. нещо друго да ти донеса. Възглавничка, татенце, да те завие. Хубаво, татенце, миличек, да. Още нещо да ти направя. Мерси. Завещанието, което искам... Сега как ми се иска да съм на Карибите. Златисти пясъци, яхти, жени с големи гърди. Как ми се иска да съм на Карибите. Златисти пясъци, яхти, мъже с големи... прекаляваш! Мускули бе, мама. Ох, сладкото, но негледно, мило, моят татенце умира. Тихо да чуем до кого остана апарата. Така, оставям по 10 000 лева на най-близките си. Първо на верната ми болонка Джони. Второ на котката ми Мустафа Ибрахим. Това вече е прекалено, пък това. Я не говори така на баща си! Скъпи, като говориш за вярно и любимо, не забрави ли някого, миличък? Права си, забравих. 5000 лева оставям на папагала Виктория. Грешиш, тате, папагалът е мъжки. Мъжкар. Значи, за нас си оставил имотите, а татко? Така искам да ти кажа, че аз само мечтая. Мечтая как ще прекарам живота си на една яхта, на вилата на морето. Не съм на тебе, първородни сине Петромиле, който цял живот мечтаеш за голяма къща и вила, ти завещавам мое любим люлеещ се стол, където удобно можеш да си мечтаеш докато си жив. На Кацулин, който толкова много обича парите и винаги беше до мен, когато ставаше дума за пари. За да му помогна с новите предизвикателства, му оставям всичките си дългове към банки. Великолепно, татенце, сладко, хубаво, да ти донеса ли нещо, водичка, супичка, гореща тухла за кръченца. За моя скъп син Василян, Да. весел и засмян, Да. който беше с мен през зимата на моя живот, който държа ръката ми във всеки един миг, който беше с мен по всякаква нужда в туалетната. Завещавам 3 кила сапун от баба ти, че да се измиеш малко от тая мазня. Мазню смазен, долен ти такъв. Така. За най-малкия и толкова прекрасен син Ненчемир Магиостика, Аз съм папа, тук съм. на който от години съм обещал да го спомене в завещанието си. Ето си, не споменах. Пий, чайче, миличък, пий, любов моя. Тръгнаха ли се те лешояди? Тръгнаха си, мило, тръгнаха си. Останах само аз, вярната ти и любяща си. Бенитела. О, любов моя. Всичко това беше постановка, за да разбера колко точно ме ценят тия неблагодарници. Ето затова съм приписал всичко на теб. Че след години, там, като умра някога, да можеш да имаш достъп до всичките ми пари. Пий, чайче, мило. Ма как така след години, до някога? Там някога, като се спомина. Че аз имам намерение да си ги дръпна още този следобед. Пий, мило, чайче, пий, любов. Пий, мило. Любомирио, сърце мое, познавам всичките ти тъпи номера и отдавна съм се приготвила. Пий, мило, чайче. Чайчето хареса ли ти, любов моя? Какво да те...